Участие в спортната плувна надпревара във Военноморско училище взеха 10 отбора с 80 участника, жени и мъже. Състезанието се проведе в продължение на 3 полудни, в 8 дисциплини и 3 щафети. Крайни комплексни победители са домакините от Морско училище, следвани от Националният военен университет Васил Левски, Велико Търново и Военноморски спортен клуб Варна. За първи път Военноморско училище стана домакин на състезание на федерацията и това беше шампионата по плуване, който току-що ще завърши и отне 3 дни. Спортната ни база е подновена, басейна е нов на година и половина. Това даде възможност федерацията да избере това място за състезанието. Представянето на нашия отбор беше много добро, а това се дължи на възможността те ежедневно да провеждат тренировки и да се усъвършенстват и да подобряват своите постижения. Това е ключа към успеха. Талантът винаги го има, е много важен, но това е труда и възможността да упражняват спорта, който обичат. Това е основното и може би и режима. Все пак нашите курсанти и студенти имат по-тежък режим в сравнение с другите, който пък дава възможност да си калят характера и волята. Състезанието цареше абсолютен феърплей между състезателите, но се личеше и перманентната плувна подготовка на възпитаниците на Морско училище. Аз съм изключително горд с ентусиазма, с упоредостта и с труда, който полагат нашите курсанти, които участват в отбора ни по плуване. И ръководството на училището прави всичко възможно. Те непрекъснато да се развиват и да се усъвършенстват. Днес победителите получиха купи и медали, а крайният комплексен победител получи и спортни екипи. Радва ли ви победата? Трудна ли беше тя? Разбира се, че ме радва. Беше трудничка, естествено. Имаме конкуренция, но смятам, че трудът на състезателите се възнагради, тъй като полагаме доста усилия, за да може всички студенти, военни и цивилни да са на това ниво, което сме в момента, също с победата, да сме комплексно първи. Най-трудно бяха определени тренировките, тъй като, както казах, положихме усилия доста дълго време и може би адреналина, тръпката, както винаги, и да се преборим със самите себе си. Това беше най-трудно. Здравейте, и ние също имахме конкуренция. Конкуренцията от Велико Търново не беше хич малка, обаче ние успяхме да се преборим с тях. И ето, на лице са нашите резултати и постижения. От ръководството на федерацията изказаха своята благодарност към Министерство на младежта и спорта, тъй като първенството е част от програмата «Спорт за всички» на Министерството.